Ела си, мамо, ела си. Не искам да си дойдеш у нас. Защо? Защо? Не искам да има такива семейства почертени с такава мъка. Защо, мамо? Защо те убиха? Защо? Искаме истината, Мите. Истината, такава каквато е. Какво се случи оная нощ? Защо беше убит ти и заровен 7 дни? 7 дни заровен. Най-голямата отговорност, която трябва да поемем, това са служителите на районно управление на полицията Стамболийски, които със своите действия или бездействия може да са направили така, че случаят да стане по-сложен за разкриване, отколкото всъщност е, защото това не е сложен случай. Всеки един виновен, който не направи нищо по случая от разследващите, който ни извика тези 36 часа, Рангел е виновен и трябва да си понесат наказанието. Това, което е най-добре да се случи, е Рангел да ги обясни и да каже истината. Аз само искам да му кажа да се прибере. Ако може да се прибере, да се приведе, да каже истината каква е. Аз нямам никакъв проблем с никой. Нито пък имам нещо общо, брат. Рангеле, ако ни гледаш, прояви достоинство и чест. Ела и разкажи цялата истина. Защо беше извършено това нещо? Защо? Въпрос, който 2 месеца след убийството на Димитър Малинов от Цалапица стои без отговор и разследващите все още нямат яснота какъв е мотивът за жестокото престъпление и кой го е извършил. Имат обаче показанията на единствените задържани 7 дни след убийството, близнаците Борислав и Валентин Динкови. Показания, които двамата братя сменят няколко пъти пред криминалисти и психолози. Преди няколко дни прокуратурата им повдигна обвинения за укривателство на издирвания с европейска заповед Рангел Бизюрев, но не и за съучастие в убийството на Митко, каквито са исканията на близки роднини и приятели на момчето. Повече от 2 месеца те протестират в търсене на справедливост. Аз съм Митко и няма да мълча! Разследващите и криминалните психолози, ангажирани по случая, също нямат категорични доказателства, че издирваният с европейска заповед Рангел Бизюрев е единственият извършител на убийството. Когато разкаже обективната истина и поеме отговорност за постъпката си, защото тя може и да не е тази, за която към момента се съмняват, това вече ще нареди тотално целият пъзел. Повече от месец с екипа ни работим по случая и съдействахме на криминалистите за нареждането на убийствения пъзел. Ела си, сине, ела си у нас. Угаства всичко в нас. Защо, милата ни Рожба? Защо? И каква е хронологията на жестокото престъпление? Извикане, излезнал е. Кой е поискал Митко да излезе? Разполагаме с всички негови кореспонденции в социалните мрежи от 20 юли, когато е убит, както и от дни и месеци преди това. Предоставени са ни от майката на момчето, която сама разби профилите на сина си в търсене на истината. Става ясно, че минути преди да излезе от дома си, Митко си е писал с Борислав Динков. Всъщност, той го моли да се видят. В същите минути обаче, Митко си пише и с непълнолетно момиче, с което има тайна връзка и за което по-късно разбираме, че и Борислав е харесвал. Ето и част от тази кореспонденция в Инстаграм. 5 минути след тези кореспонденции на Митко, които се случват по едно и също време, с Борислав и момичето, той излиза от вкъщи и никога не се връща. Преоблякал се. Защо Митко променя решението си и излиза от вкъщи? Защо се преоблича? Тези въпроси все още не са изяснени от разследващите. Как протече този ден? Прибрах се от полето на обяд. Митко ми дойде, помоли го да ми помогне. 12:30 аз влезнах, обляках се и тръгнах за Пловдив.
Помолих го да измие чиниите в мивката. Той ми каза: няма проблем, маме. 4 без 20 най-късно съм си била вкъщи. 4 без 5 той се прибра. Каза, че е помагал на Боби и боядисвал рамки. И помоли, вика: мамо, вика, ще влезна да се изкъпа, искам малко да отдъхна. Той около 6 и 5 и 10 стана от сън. Каза, че е дремнал малко, беше се облякал и каза, че отива към фитнеса. Фитнесът и парка са местата, на които младежите от селото се събират всеки ден. 9 без 10 без 5 той си дойде с колелото. Влезна да се изкъпи, след това седна да вечеря. 9:15 и 20 излезна отвън на двора. Седнах при него на масата, той си чатеше с някой по телефона. Не ми е казал с кой, но се смееше, беше просто радостен, емоционален, показваше си емоцията. По-късно става ясно, че Митко си е писал с момичето, с което са имали връзка. Тогава на двора, на 20 юли вечерта, той споделя на майка си, че мисли да се прибере в Стамболийски при баща си. Това ми сподели: добре, маме, аз ще постоя още малко отвън на двора и се прибирам. Това са последните думи, които си разменят майка и син. Легнах, погледнах телефона 11 часа и в 11:23 часа и 2 минути усещах изведнъж, сякаш нещо ме стисна за гушата. Усетих едно заглъхване на ушите, сякаш някакво предчувствие може би е било. Излезнах веднага, оставих телефона. Може би 15-20 минути усещах едно сърцебиене, едно заглъхване. Според доказателствата по делото, записите от камерите и показанията на близнаците Борислав и Валентин Динкови, точно това е периода, в който Митко е убит. Хронологично какво се е случило? Митко излиза в 22:55 минути от вкъщи. Съседа го е чул в 11 без 5, когато казва: ей, сега идвам. Това са последните думи. В показанията си Борислав Динков посочва, че пред къща в близост до дома на Митко, двамата с Рангел са били в неговия автомобил и когато той е минал покрай тях, Рангел е слязал от колата, хванал го е за раменете и го е попитал: какво си говорил за мен? След това му е нанесъл удари в областта на корема 3-4 пъти, следват удари тип апъркъти и още с колене в областта на гърдите. Като всички удари, нанесени на Митко, са от Рангел. Първоначално Борислав признава, че е ударил Митко един шамар. После се отрича от тези показания и твърди, че въобще не го е ударил. Борислав погледна ме в очите и ми каза: Митко искаше 100 лева от мен да ходи на почивка с баща му. И аз го погледнах и му казах: това за мен не е истина. Той ме погледна много сериозно и наведе главата надолу, се замисли. В 23 часа Борислав бил дошъл пред нас, бил звънял на Митко, бил писал на Митко. Митко не му бил отговарял. Според медицинската експертиза, Митко има счупени няколко ребра и счупени носни кости. Фаталният удар, довел до неговата смърт, е именно счупването на носа му. Може да е имал и пулс, може да е заровен тук като куче. Това ми беше казано, че 30 минути след побоя той е бил жив. Той е агонизирал и е умрял. В обясненията си Борислав твърди, че Рангел е убил Митко. Посочва и мястото на убийството в следствения експеримент. Тези записи от охранителни камери в Цалапица обаче показват, че вероятно не там са се случили събитията от нощта на 20 юли. Мястото е около 50 метра по-далече от посоченото от Борислав. Мястото, което виждате, е зад пощата, където е засечена да излиза колата на Борислав на загасени фарове. Тогава аз ги попитах: вие отидахте ли там на място? Те ми казаха: сега ще отида и колегата до там да провери на място. Което аз бях шокирана. 6 дни. Записите са при тях. В показанията си Борислав твърди, че когато се връщат, не е слизал от колата, слязал е само Рангел и е взел телефона на Митко от левия му джоб, като той му казва, че Митко няма признаци на живот. След това, по думи на Борислав, Рангел е счупил телефона на Митко на 2, изкарал е картата от слота и тръгнали да го изхвърлят на място в близост до дома на Рангел. На 27 юли Борислав сам води разследващите по време на следствения експеримент до мястото, където е изхвърлен телефона. Минути след като изхвърлят телефона, според показанията на Борислав,
Двамата с Рангел отново се връщат на мястото на убийството. Мястото, което той посочва за местопрестъпление. Вижте отново кадрите от охранителните камери на читалището в Цалапица на около 50 метра от посоченото място. Вариантите са два. Или тук е заснет друг бой в същия час, или някой наблюдателен също е видял на къде сочат камерите на читалището. Вижте действията на това момче и това момиче. Те са непълнолетни, затова крием тяхната самоличност. В 23:00 те се намират в близост до местопрестъплението. После двамата с момичето отиват до този параклис, където са се събрали техни приятели. Минути по-късно телефонът на момичето, което видяхте, звъни. Тя се отделя настрани и говори по телефона, след което казва на момчето нещо и той тича към мястото, което ви показахме. Минути по-късно се връща. Това се случва след като на Митко му е нанесен побой. По наша информация, потвърдена от разследващите, това момиче разговаря с Борислав по телефона. След като запознахме разследващите с тези кадри, момчето беше разпитано и се оказа ключов свидетел. Стана ясно, че той знае какво се е случило в нощта на 20 юли. Знаем и ние какво е видял, каква е била неговата роля и какво му е било наредено да прави. Какво се е случило, ще ви разкажем на по-късен етап, с оглед на това да не пречим на разследването. Момчето е близък приятел на Борислав. И надявам се, заедно с колегите от областна дирекция на МВР Пловдив, да стигнем до обективната истина. В първите дни, след като Митко е обявен за издирване, по случая работи районно управление Стамболийски. 6 дни по-късно случаят е прехвърлен на криминална полиция Пловдив. Тогава, на 26 юли, са задържани и близнаците Борислав и Валентин по време на семейна почивка в Приморско. По данни на разследващите, именно тогава те вече са имали готови червени паспорти, а един от семейните автомобили е прехвърлен на името на Валентин. Те случая Борислав съжалява ли за стореното, за това, което се е случило с неговия приятел? Този тип хора не съжаляват толкова за това, което е направено, колкото за това, че вече е разкрито. Отказват се от показанията си, дават нови показания, при които Борислав е казал, че той бил слезнал от колата, бил ударил един шамар на Митко, бил се качил в колата, бил наблюдавал как Рангел бил прибивал Митко. Впоследствие Борислав се отказва и от тези показания и твърди, че не е слизал от колата и изобщо не е удрял Митко, а просто е свидетел на убийството му. Заедно с брат му са помогнали да бъде заровен. Те вече имат повдигнати обвинения за укривателство. Според вас, трябва ли да се прецизират? Смятам, че до голяма степен този пъзъл ще се нареди, когато Рангел появи отговорност и смелост и се прибере и каже за какво точно става въпрос. Всеки говори, че Рангел са бил заканвал на Митко, ама никой не казва защо. Близнака ми говореше, в очите ме гледаше и ни лъжеше. После качва снимка, че е съпричастен в издирването на Митко. При това, че знае къде е. При това, че знае къде го е заровил. Много бих се радвал, ако към определените служители, които са имали ангажираност със случая от самото начало и съответно са проявили, са извършили действия или бездействия, които да забавят разкриването на случая, се предприемат адекватни действия и мерки. Умишлено никой нищо не правеше. 6 дни. 6 дни ние плачихме в полицията, обикаляхме по улиците да свалим записи, за да видим какъв е автомобил. За мен това не е нормално. Аз отидах за помощ и не получих помощ. Мисля, че умишлено се прикриваха следици. Затова и 6 дни никой не погледна камери. Господин Керпиев беше седнал на стола. Аз разказвах и плачех за сина си, какво се е случило, как сме го оставили въпросната вечер.
Той мълчеше срещу мен и се смееше. По случая дисциплинарно е уволнен началникът на районното управление в Стамболийски Ангел Кирпиев. Здравейте! Добър вечер! Да поговорим, може ли за малко? По нареждане на бившия директор на областната дирекция на МВР Пловдив, на 27 юли началникът на отдел издирване е потърсил Рангел на работното му място в Германия. Съобщил е, че е издирван за убийство и от тогава никой не е виждал Рангел Бизюрев. Огромна проява на некомпетентност, професионална. Има и вариант да е целенасочено, но това може да стане ясно, пак казвам, ако въпросните колеги в кавички бъдат достатъчно отговорни и решат, че могат да се действат по подобен начин. Разполагаме с запис на Рангел в разговор с негов приятел. Предоставили сме този запис и на разследващите. Не знам кой какво ти говори от описа, брат, и кой какво ти говори глупости. Но аз нямам никакъв проблем с никой. Изобщо не знам за какво става въпрос. Някой бил казал, че съм искал да го бия. Не знам нищо, нито се крие от някой. Полицията с мен също е говорила Меледен. Имат ми адресни регистрации тук, ако нещо и така нататък. Нито се крие от някой, нито на някой съм затворил телефона. Нито пък имам нещо общо, брат. Беше притеснен, нали, леко се претрисаше. Изглеждаше, точно казано, изглеждаше оплашен. Нещо говорихте ли си по пътя? В смисъл, говорихме си за много неща. Говорихме, даже Епитаго, нали, Митко е изчезнал, така и така. Той ми вика, той сигурно отчел някъде на море или вика, 2-3 дена ще се прибере. Това му бяха думите. Стилян Дзивков е мъжът откарал Рангел до летището. Няколко дни преди внезапно да почине дядото на Рангел, разговаряхме с неговата баба. В името на истината, 2 жени. Майката на убитото момче и жената отгледала издирвания за жестокото престъпление, застанаха пред камерата ни. На 27 се чух с него, когато разбрахме за леко пръст на момчето с Митко. Тогава се чухме и го попитах. Какво е станало? Той сам каза, баба, не дей почти всичко се оправи. Това беше. Повече не съм го чула. Според вас, той защо чисто психологически не се прибира? Защото е заплашен, защото се страхува от затвор? Ако участваш по някакъв начин в извършването на тежко криминално престъпление и е съвсем, как да го кажа, разбираемо, ти да се изплашиш от това, което се е случило. Да не говорим, че е възможно допълнително да бъдеш донаплашен. Във втора част на нашето разследване очаквайте всичко по хронологията и фактологията за жестокото убийство в Цалапица. Какви са били действията на полицаите от районното управление в Стамболийски в първите дни след като Митко е бил обявен за издирване? Какви мерки са предприети спрямо тях? Защо близките на Митко искат нов следствен експеримент и са готови на ексхумация на тялото му? Следва продължение.